Дали ми харесва, ще го кажат хората. Ако някъде имаше море преди време, това беше този път. И всеки, който е минавал, значи, че ни пада като плом. Дошъл съм не толкова да се покаже пътя, а искам много внимателно да покажете там камерите където. Само за вчера имаме 310 превишения на скоростта и то на много голям процент. За съжаление, там където правиме пътища, след това почват да правят катастрофи. Това са, виждате, 6 платна, километри дълги. Нека да е за спестяване на време, за по-комфортно и приятно каране, да не е след това да слагаме китки и паметници по него. Затова има и мобилни, и стационарни камери. И ги моля да спазват ограниченията, защото искаме много жертвите от катастрофи да намаляват, и то не със сегашните 10%, а със 100%. Всеки един живот ни е важен. Вие след това минете, вижте го, ако ви харесва, кажете дали ви харесва. Ако ви харесва, кой който иска това да каже. Дошъл съм да помоля, защото това е много скоростна отсечка, виждате. От понеделник почваме до Тракия да изкараме. До година завършват в момента отчуждителните процедури и проектирането на инженери. Започваме младост Тракия. Паралелно с това върви и отчуждаването, и проектирането на Борис Люлин. И по този начин ще затворим целия многолентов, защото той не е магистрален, а е многолентов пръстен на София, който ще облегчи и ще направи преминаването от един квартал в друг, вместо да минаваш през центъра, да се обикаля така, както във всички съвременни столици. Така че от понеделник ще довършим до Тракия. Разбрали сме се за моста на Южната дъга и да го поеме общината, а ние да направим подле за АПИ на Казичене горе, за да избегнем всякаква вероятност от неприятен инцидент. Дойдох да помоля да го предадете това през вашия ефир. Вашето мнение за доклада, който вчера беше оповестен? Като почна сега да говоря друго, няма да ми излезе това. Ще излезе всичко. Обещават. Добре. Докладът си обективен. На разговора с вице-премиера Тимерманс преди няколко дена в Брюксел, то отчете и това го каза и публично, че от май месец сам има напредък. Ще си довършим всичко, което сме поели като ангажимент. Няколко задачи има в парламента, които също до края на годината ще станат. И виждате, че не се шуми много, но пак изпреварваме Румъния, така както беше през 2012 година. И аз съм убеден, че 2018 година края ще сме извършили всичко, което Европейската комисия твърди. Така че оптимист съм. Разбира се, ние си знаеме, че не сме идеални. Разбира се, знаеме, че имаме да правиме още неща. Но институциите са, мисля, достатъчно убедени и в Брюксел са сигурни, че ще ги направим. И затова, виждате, в техническите параметри има ясно казано какво трябва да се довърши, но няма повече препоръки. Това трябва да направим. И мисля, че политическата оценка е достатъчно добра, за да сме оптимисти и да ни амбицира да работим по-добре в тази сфера. Радов каза, че трябва да се отчита Европа пред хората, а не пред Брюксел. Ами то едното и другото е важно. Ние винаги сме казвали, че всичко това се прави за българския народ, а разбира се и за нашите европейски партньори, защото в момента този механизъм, ако на времето България е била готова и както всички останали държави в Европейския съюз е влязла с без мониторингов доклад върху правосъдната система, аз мисля, че дори е било поредно да забавят с една година, но да се приеме всичко и да влеземе на чисто, защото сега много по-трудно, виждате, се прави, но ние не се връщаме назад. Защото явно, че тогава не сме били готови в тази схема. БСП ни обвиниха, че отклонявате вниманието от доклада с промените в приватизацията. Кой казал така? Корнелия Нинова напуска парламента и иска доставка на Димитър Главчев. Ще влязат само за неговата оставка, за бюджета и за вот на недоверие в парламента. Историята се повтаря.
Историята се повтаря, защото само преди две години, когато госпожа Нинова и БСП бяха мандатоносител, ГЕРБ излезе от парламента. Тогава дойде Мартин Шулц, и спомняте, вие отразявахте, и ми каза: Бойко, няма нищо по-лошо от политиката на празния стол. Ние, като социалисти, той тогава беше мислен на Европейския парламент, считаме, че е редно да се върнеш в парламента, защото сте прогнозируема европейска партия, член на ЕНП, и това не е правилно. И си спомня, това беше един петък, и аз в сряда върнах партията в парламент. Сиреч, това, което те правят, ние го правихме преди две години. Сиреч, нищо ново. Разбира се, не е приятно, защото се използват всякакви похвати да се създава напрежение. Леят се обиди, леят се най-грозни изказвания. И аз затова и не отидох. Защото трябваше пак да повтарям, че професор Христов казал там, каквото казал, за да не го повтарям, те да напомнят друго. И това не е продуктивно. Ето, ние показваме какво правим. Има толкова напредък в България, който всички отчитат. И в охраната на външните граници, и в всяко едно отношение. Разбира се, моето мнение е, че въпреки провокациите, председател на парламента Главчев не трябваше да изпуска нервите, и той. Но явно, че и на всички им не додея непрекъснато това да се говори. Защото ние предложихме давността да отпадне, защото и това не е в приватационните сделки, защото това не е насочено нито срещу фирмите, нито срещу хората, а срещу длъжностните лица, срещу които прокуратурата не може да продължи да работи, защото е изтекла давността по дадената приватизационна сделка. И не виждам никаква насоченост срещу никого в тази посока. И някой се припозна, че това е едва ли не срещу него. Не, и почна да подхвърля, ма Цветелина Бориславова. Ма проверявайте, всички проверявайте. Ние това, което предлагам, и не случайно вчера на господин Вигенин приехме предложенията в парламент. Проверявайте всички. Но сега аз не съм монах през живота ми. Съм имал жени. Само вие, предполагам, сте с по един. Докато аз не съм светец в това отношение. Трябва ли всяка жена, която е минала през моя живот, след това да я веят като байрак и да обясняват, че трябва да проверяват. Да проверяват колкото искат. Това е било при 6, 7, 8, 9 години. И аз даже се притеснявам за някои свои съученички. Защото се знае, че тогава сме били близки. Не ги знам и къде са сега, но почвам да се притеснявам. И сега, ако почнем да вървиме кой с кого е бил и да му проверяваме живота в момента, не звучи. Данче, ти нали само един? Така че това е, не работи добре. Ние искаме просто там, където след приватизационния контрол е спрял или не е извършен, ако има някъде сделки, където е трябвало да се изплащат пари, не са изплатени поради една или друга проява на длъжностно лице, ми да му се повдигне обвинение, си носи отговорност. Къде е лошото, срещу кого е насочено? Сегашните сделки, които са си в давност, всеки сигнал, който БСП е изпратила в прокуратурата, се разглежда, проверява. Върху тях няма никакъв проблем. Аз не мога да разбера защо е тази истерия. Или кой знае какво сме предложили. Напротив, всеки, който се е облажил, да си понесе отговорност. Длъжностното лице, което е подписвало. И аз като гледам експертите в кавички, които се показаха от Софиянски нататъка, всичките гледат и сам. Защо го правят? И защото някак си не ви отива да ни дават оценка на нас. Има кой да ни дава. И ние сме се явявали всеки път по най-демократичния начин и дори сме упреквани, че при неодобрение някого в обществото, дори и по-сериозно, даваме оставка, отиваме на избори. Ние сме на власт или изпълняваме своите ангажименти, само защото хората са ни избирали. И аз винаги съм се отнасял с
огромно уважение към избирателите, които стоят за БСП, за ДПС, за ГЕРБ и всички останали. Как може да се използват такива епитети, такива, бих казал, недопустими думи. Преди излезе доклада, това било шамар. Какъв шамар, бе, нали? Виждате, то пише ясно, че от май нататъка нещата върват. Вижте им изказа, терминологията. Това мога да кажа. Така че ясно е, че не искат да има силно председателство, ясно е, че в такава обстановка трудно се работи. Ще се опитаме да постигнем целите си и за кохезията, и за Западните Балкани, киберсигурността. Никой в Европа не вярваше, че ще подпишем договор за ПЕСКО само преди една година за общата европейска отбрана. Понеделник военния и външния министър на 20 държави го подписаха. Никой не вярваше, че Европейския съвет ще съгласи май месец 17 май в България да събереме с лидерите на Западните Балкани, с лидерите на Европейския съюз. Там ще стане дума и щеме, не щеме, ще вървиме напред. Всички. Е, на 8 януари ще е тук Европейската комисия. 6-7 декември ще дойдат лидерите на Западните Балкани, защото вече и Световната банка, Европейската банка за възстановяване и развитие, Европейската инвестиционна банка, всичките считат и искат, натискат се да финансират коридор номер 8. Да вържеме Струма, Марица, Тракия с Скопие и Тирана до морето чак. Изключително изгоден за България коридор. И на 6 декември тук всички лидери ще подпишеме тези документи. И в края на краища дадох оставка, явихме се на избори, само преди покарчихме 50 милиона държавна пара за тези избори. И сега отново се държиме сякаш. Какво очаквате? Ето, то е ясно. БСП и ДПС. Те са извън парламента или в момента не искат да влизат в зала. Сиреч, дори да мине вота, управлението ще бъде БСП-ДПС. Еми само преди колко време беше. И какво се случи и на колко назад ни върнах. Предлагам, ако всички, ние предлагаме мир, предлагаме да сме по-смирени. Те излизат и казват, чакайте, какво искат от нас? Да им прощаваме. Аз не искам да им прощавам. Аз не искам да им прощавам. Нито тяхната прошка ми трябва, нито моята на тях. Съобразяваме се с това, което искат и са гласували хората. Това е демокрация. Или казваме да променим на всеки 6 месеца избори. И по 50 милиона да харчим. Тяхната политика е абсолютно успешна. Вчера 50 милиона за великденски добавки на пенсионерите. Никъде. Няма коментар. Ние си говорим за оставката на Главче. Ако не бяхме отпуснали правителството великденските и коледните, сега са коледните, после великденските. Те ще дойдат и великденските само за няколко месеца. Ако не бяхме отпуснали тези 50 милиона вчера, предполагам какво щяхте да ме питате първо. Що няма коледни надбавки? Защото ви е традиция. И като ги отпуснахме, вече това не е тема. Какво казала госпожата? Цялото ми уважение към нея. Компромис към БСП да добавите концесиите и така наречените мутри на прехода според Нинова към промените, а към ДПС законът за вторичното разграбване на КТБ и какво мислите за този закон? Вчера ГЕРБ гласува и подкрепи предложението на Вигенин. Нали така? Mm-hmm. В зала. Нека да предложат, разбира се, че ние бихме подкрепили всичко, което искат, за да излезе истината на ЕВ. Това мога да кажа. А за закона за КТБ? Кое? Законът на ДПС срещу вторичното разграбване на КТБ има ли нужда от такъв закон? И щом предлагат и щом чрез закон считат, че трябва, ще излезе истината, разбира се, ще го подкрепим. Защото ако кажем не го подкрепим, ще излезе, че ние, когато сме били опозиция, тогава имаме нещо общо с този грабеж. И както вчера господин Софиянски каза, мисля, 96-7 година, 8 банки са паднали като КТБ. Откъде на къде? Няма ли да си говорим и за това? 8. Цитирам по памет, който видях.
Прелагам всички обединени да стигнем до истината. И тогава всички ще бъдем в по-добро и психическо състояние. Защото сещам, че вече не си сдържат нервите. Вие видяхте. И втората проверка на прокуратурата при Ники Петров изгледа, че не е извършил нарушение. Но като гледахме предаването на BTV, не знам дали сте тук, заради начина по който изглежда на обществото, му взехме оставката. Факт. Те ме карат да отида в парламента и да повтарям това, което казва професор Иво Христо. А лично аз приема пък го харесвам. И се очудих, че толкова еродиран човек може да изрече такава глупост. Но така е в политиката. Нали ще ми дадете... Че унижавате депутатите. С кое съм унижил депутата? С думите си от обществените няколко дни. С кои? Това, което вие казвате. С кои думи? Нахвата пиканцата в народното. Не, аз цитирах това, което по-русенския депутат гледах Таско Ерменков, когато излезе и го защитаваше, защото той бил много смутен, не можел да се оправдае, а той понеже устат. Нали? Той го оправдаваше, това го давахте вие от парламента. Иво Христов, професор Иво Христов, го дадохте по всички новини, как определи българите като дебили. Вие сега много умишлено пак ме карате да повтарям същите глупости аз, които са казани. Това не носи нищо. Е, това носи нищо. Ако имате кадри как е било, как ще бъде сега? Има смисъл това, което правиме. Защото до година трябва да завършим метрото, третия метро диаметър. Куп неща за София. И не само за София, понеже Фандеко е тук. Моето с това завършвам. Ако се намери разум, поне те няколко месеца по време на председателството, не е нужно да си изкараме всичките кирливи ризи. Всяка държава ги има. Във всяка държава виждате и Полша атакуват за съдебната система, и Унгария, и Румъния вчера, техният президент говори. Всяка държава си има своите проблеми. Но, когато целият свят ще гледа тези 6 месеца в България, ние да точно тогава да ги развиваме, ако е добре, да го правим. Виждате, че ГЕРБ е в кондиция и ние имаме достатъчно, бих използвал друга дума, ще кажа, че ги обиждам, пердета бих ги казал, които могат да отидат и навсякъде да направят каквото си искат. Да говорят и те така. Не го одобрявам, не е креативно, не е полезно, не е добре. Но, като ни вкарват тази игра, са длъжни да го правят. Не е хубаво. И винаги съм готов крачка назад да дръпна. Само, че след моите думи, те ще идете и кажат, те искат да ни купат, те искат да ни... им изваждаме. Не бе, въдете всичко, просто... Каквото искат да правят. И съжалявам, че главче си изпусна нервите, защото явно там аз затова избягвам да ходя. Защото човек трябва да има много здрави нерви, за да издържи на такива лъжи, обиди. И аз съм много натоварен, имам много работа. Вчера, знаете, имахме Министерски съвет, преди това с службите и прокурорите по контрабандата. Разговор с премиера Рюте за обща лекарствена политика в Европа да водим холандския премиер. В смисъл не е да кажете седнал си и не иска да отиде до тях. Ако отида, щях да извада и да цитирам всичко това. И какво ще се пусти? Те да четат едно, ние да четеме друго, да спориме. Антон, като каза, че ще ли да ви заведат дело, ако сте го бил повторил в залата? Кое? Тези неща. Че професор Иво Христов е казал, че 80% от българите са дебили. Не само, че все още в парламента има хора замесени в наркотрафик и купуване. Ма чакайте, те ако ми заведат за това, ние заведеме за другите две неща, които са безспорни. Едното индиректно, аз съм казал, замесени близки, които са дарявали, правили, еди, какво си? Окей, ако някой се почувства засегнат, е щел да излезе си го отговори пред публиката, а не Таско Ерменков да излиза кака, поне момчето е много свито и много притеснено, аз ще отговарям вместо него. Окей.
мога поднеса винаги извинения. Но за другите как ще... Ако ние сега кажем, че той ни уронва престижа и ние сме останалите 80%, какви дела може да заведеме? Може ли? Вие какво ще български... Обикновеният човек какво ще разбере от това? Едни където се разправят в парламент. И всички стават маскари. Няма полза. А вие обидихте ли се от думите на Нинова вчера? Моля? Обидихте ли се от думите на Нинова? Аз съм си сложил, не гледам, не слушам и съм забранил да ми се казва. Иначе мога и аз да избухна. Имам остър език, мога да отговарям. Помна много, знам много и само ще направим беля. Аз съм за разбирателство и политики и бой по политиките. Това да. Те предлагат повече пенсии, ние даваме 5% с 50 милиона. Те предлагат едно, ние предлагаме друго. Това го разбирам. Там нататъка връщането в тези теми за мен е грешно. Но това си е тяхна политика. Когато техният лидер на социалистите и председател на Европарламента ме помоли, аз върнах партията веднага в парламента, защото европейски социалисти, Европейска народна партия, либерали, всички те са системни партии, които изискват и системно поведение. Тогава постъпих несистемно и веднага върнах партията. А гледате ли филма на Елена Йончева за граница? Светано го гледах и мисля, че сега съм възложил на гранична полиция да направят всички операции с всички задържани мигранти. Канал G, включително това, което тя е показала, да, като си дойде Радев от щатите, защото те пък са всички да отиваха в щатите. И Цачева, и Радев, и главния секретар не мога да намеря един да го прата там, че всичко това е отстранено, че тогава още е било в строителство. Но да си дойдат, да ви поканят в салона на МВР, да ги пуснат всичките, да гледате цяла година какво правят гранична полиция, армията, силите ни за специални операции, които са там. Така че да видим единия и другия филм. И всичко, което тя е дала, съм възложил да се провери и ако има виновни, да се наложат наказания след на прокурор. И затова ние се отзовахме на нейната покана и Цветанов отиде в залата. Разбира се, там не бяха европейци, защото го усвиркаха. Такова поведение е недопустимо. Той отиде така, както е бил поканен да защити нашата теза. И не заслужаваше. Там и госпожа Банова видях, че усвирква на първия ред. Банева. Явно са много приятели вече. След Девня. Благодаря.